Здравейте, аз съм Моника. От всички неща, които са свързани с Корея, аз най-много обичам корейската музика и корейските драми и филми. Слушам кей-поп музика от около 5 години. Горе-долу от същото време гледам и корейски драми и филми. Обожавам адски много творчеството на корейските изпълнители, но най-вече харесвам техните танцови хореографии. Моята страст е именно танци и музика. Любимите ми изпълнители са B-Rain и Infinite, които са номер 1 в моето сърце. Виждате от мен техен плакат. В самото видео ще видите предимно части от хореографии на Infinite. Най-любимата ми корейска драма е Dream High. Именно тази драма и моите любими изпълнители Rain и Infinite ми дават силата и увереността да продължавам за напред в живота си и да бъдам мечтите и целите си. А защо точно ми е любима тази драма? Отговорът е защото в нея самата аз се приличавам на героя Сан Донг, който е изпълняван от Ким Со Хюн. В началото на свързването на своята мечта, Сан Донг е неуверен в себе си и се страхува да направи една крачка към своето по-добро бъдеще. Музикалният си талант той е наследил от баща си. Докато Сан Донг бива подготвен за дебюта си, той претърпява инцидент, благодарение на който разбира, че има заболяване, поради което губи частично слуха си. За него този момент е доста тежък. За него това значи край на борбата му да се реализира като певец и композитор. Въпреки това, неговите приятели му помагат да се справя с трудностите и да си бъдне своята мечта. Финала на драмата е, че въпреки трудността и въпреки сериозния здравословен проблем, той се бори и сбъдва своята мечта. Сан Донг става световно известната звезда с инициал K. Принципно аз самата виждам себе си в него, защото също като по-малка съм изгубила частично слуха си. Бях затворен човек, пълнен с страх, но уверен. Въпреки че ми беше трудно, не спрях да слушам музиката и най-вече да се занимавам с танци. И осъзнах, че частичната ми загуба на слуха не е сериозна причина, поради която да спра да се развивам в танците и мечтите си да ги бъдвам. Вярвам в себе си чрез кей-поп музиката. Аз открих много нови приятели, част от които са дори в екипа ми за танци, което им благодаря адски много за подкрепата, която ми дават, да продължавам напред. Така както Сан Донг получава подкрепата от Хеми и неговите приятели. Фон видеото ми ще чувате песента Dreaming, която е изпълнявана от Ким Со Хюн. Тази песен я слушам всеки ден с една надежда за едно по-добро бъдеще и нови сили на сбъдване на мечтите си. И защото аз вярвам, че някой ден ще успея да бъдна моята мечта. И точно тази песен и нейният текст е моят отговор на вашия въпрос. Защо обичам Корея?